Какво правиш тук в нашата гора? Леле, страхотно! Ау, много са хубави! Добър ден, скъпи габари! Отново сме в гората с Данката от село и сега ще ви покажа какво открихме с влизането в гората. Ето я, първата манатарка. Можеш ли да вземеш, бъде? Постигнеш ли до там? Ти си двуметров. Твърда ли е? Да. Леле. О, бате, прекрасна. Бате, страхотна ме, бате. Браво. Оп! Нищо, тя е здрава. Има и дръжчица, виж? Да. Тая, бате, ретикулатус. Дъбова манатарка. Обаче тук има още две. Едно бебче и то е здраво, брат. О, супер ско е. И една голяма. Тя е горе-долу здрава. Ще оставим нея тук. Въпреки, че е добра, но ще има днеска гъби. Айде, продължаваме. Прави да ви кажа, приятели, че се намираме в Средна гора. Колко е часа, бата? Днеска закъсняхме към 1:30. 1:30, 30 градуса. Изключителна жега. Но ние не се предаваме. На 650-700 метра сме. Така че ще търсим днес. Дани вчера ми прати снимки от гората. Колко булки намери, брат? 15 булки за половин един час се намери вчера в гората. И днес просто нямаше как да не се пусна тук да търсим още. Така че днес ще бъде интересно. Ще има много булки, надявам се. Тук ще открих една бронзова манатарка. Малко е вече второ-трето качество, но твърда. Опа. Така че предполагам, че сега ще има на малко по-сенчести гори. Там има едно дере. Моето любимото, разказал съм ви преди за него. Ще проверим там. Надявам се да има по-запазени гъби, да не ги е напекло все още толкова слънцето и да стане много интересен гъбин днес. Гойдан идва, намерил е някаква гъба, я да видим. Да сме капо. Охо, супер. И аз намерих една бронзова. Ето тук е. Той е намерил пачи крак. Супер! Ето тук връзле е дарето, в което излизат много булки. А по-надолу в дъното е по-сенчесто и може да намериме манатарки и пачи крак. Това, скъпи приятели, е лакирана ганодерма или по-известна починото рейши. Место обитава широколистни гори, у нас се среща най-често в дъбови гори и снежините, които са и тези гори, които се намираме. Живее като съпротроф, участващ в гниенето на мъртви дървета и по-рядко като паразит върху живи дървета. Използва се за лечебни цели в медицината. Скъпи приятели, току-що открихме 4 стари булки. Вижте как са изсъхнали. Тая беше най-малката, ето тази. Също по-голямата. Просто са изсъхнали, защото наистина беше много топло тези дни. 30 градуса в момента. Изключителна жега и суша не е валяло. Дано да успеем все пак да намерим тук на тези хубави места и пресни булки. Данката тук що? Намери ли, брат? Охо! Та булка е малко по... след разводите. Да, ма тази поне става, брат. Да, супер изглежда. Малко е крива, но прясна. Еми екстра. Ще си вземе една булка. Каква е тая манатарка, бе? Мека. Бата, тук е огром.
много тежко е изядена бата и ядат в момента. Жестока борба е тук. Вътре в нея. Намерих, скъпи приятели, поредният пачи крак, който е изключително сух заради жегите. Ето вижте как леко е променил цвета си. От наситено жълт се е станал кафеникъв. Идваш ли, брат? Да, бе. А? Да. Ей, намери ли ме? Да. Брат, аз съм, аз съм е подминал. Е, супер е. Мъна так. Аз ти казах, брат, тук в дерето, че ще ги намерим. Идеално. Та е много добра даже. Браво. Ето и поредната манатарка в дерето, скъпи приятели. Е, това е малко мека. Да. Малко е старичка. За съжаление, че отгоре изглеждаше много добра. Продължавам още малко напред в това прекрасно дере. И след това ще се качим отгоре в по-гъстата гора да видим. Там също е сенчесто. Да видим дали ще има успех. Ето е поредната манатарка. В дерето, та вече е по-добра, братле. Абе, не е лошо, ама я лиша тази тук, май се лиша риф, а? Къде, бе? Ай, какво намери ти, бе, брат? Та обаче е болна. Болна ли? Да. Ей, тя е огромна, бе. Болна, бях лошо ми стана, виж как е. Бронзова. Я, я отвори да видим какво става вътре. Има ли червей? Не. Има някакви буби, ама да. Много е мек и виж как е побелял. Да, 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 иначе е огромна. Е, нищо, бе, ще намерим още. Бронзовата откриваме също толкова голяма дъбова манатарка. Я да видим тази. И тя е пръсната вътре. Mm-hmm. Еми, такъв ни късмета, просто много горещо. Утре отиваме на високо, на 1500 метра. Така че се надяваме там гъбите да са здрави. Мине, бе, брат. Да, да гледаме малко. Как е това? Преминало. Преминало ли? Да, зелена да. Ти ги фиксираш само тия големите, хубавите. Нали? Не са ти под нивото да ги гледаш. Как му справихме знаката да починем, защото тук е доста странно, не си личи на видеото, обаче... Да, и открихме страхотен пачи крак. Пресен, поне не е като миналя. То тук-що в хубавата гора Данката даде знак, че е открил нещо. Бебоче! Охо! Тази страхотна бронзова манатарка, братле. Супер! Е, такива, тук трябва да има още. Красотичка. Брози. Е, на това път тук. Това е много стар път. Никой не го използва, само ние двамата. И е пълно с гъби. Винаги. Нали, бате? Да. Продължаваме. Така като гледам, не сме първите, които идват в гората. Все пак доста хора знат и защо какво друго откривам. Някакъв приятел. Какво правиш тук в нашата гора, бе? А? Гъби ли искаш? Искаш да ни обереш гъбите ли? Ти място нямаш тук. Сега ще отидеш в Бокука. Извинем те и те пращам някъде. Ой! Какво открива, бе? Виж из цялата сянка, как слънцето обгрява само нея. Аха! Я? Ооо! Ето за тези вата говориме. Знаеш, че тук по-надолу има още една. Браво, е! От колко метра видя, брат? От 10 метра. Човек е от там, я видих. Той гледа как само върху не има слънце. А това не е ли манатарка? Брат, ти от тая манатарка, тая не си я видял тук, бе. А тая е много добра също. Жестоко. Ти намери още една тука. Я да видим. О, и там много добра. Така.
И имаме още две там, нали така? Да. Аз пък тук откри други две. Ева да видиш. Ето е първата. Е, там тя не е да. Много готина, обаче тази тук изглежда много добре. Да. Така. Еми, това е гората, братле. Тук, тук ги има много, въпреки че е минал някой. Явно не ги е, не е стигнал до тук, може би, не знам. Да видим дали има още. За сега имаме 5 гъби. Тук съм намирал много, може би по 30 до 50 гъби на... Няма и един декар. Даже какъв декар, сигурно 100 квадрата няма. Жестоко място. Айде. Почваме ги. Да, уникално. Трябва, че малко... Нищо. Това е тънко пънчето. Така, къде е следващата ваша? И тази голямата. Виж какво взех тука. Някакво човеченце. Такова с хели беше паднал. Това е такова миньон. Миньон, да. Би го малко, да, защото ни в гората да ни такова гъбите, сигурно е дошло. Ай, какво е това? Тело е, братко. Мерага в гърба. Еми, тая ли е следващата? Ей, тая е много твърда. Май гад. Твърда и проядена. Е, нищо. Тук има една огромна, братле. Проблема и на нея, че сигурно е мек, абсолютно. Иначе е била жесток. Виж каква е. Голяма бронзова манатарка. Но нямаме късмет. Това май ще е финала на гъбите в Средна гора, Аданка. Оу, ей, там каква има между дърветата. Пак така, огромна. Пато, щом ги сканираме от 15 метра, значи... А, не. Бисер. Бисер ми гъби, да. Тази гъба, скъпи приятели, няма българско наименование. Латинското е Neoboletus xanthopus. Место обитава закътани широколисни гори, образува микориза с дъбове. Рядък вид е в Европа, по-често срещане на юг. Месото е лимонено или бледо-жълто, посинява при излагане на въздух. Няма особена миризма, вкусът е леко кисел. Шапката първоначално е полусферична, по-късно изпъкнала до плоско изпъкнала. Ярко-жълта, мръсно-жълта, жълто-оранжева, с по-тъмни, ръждиви или кафеникави петна. Вижте, скъпи приятели, какъв жесток тупан има тука. Тази е доста голяма. Много пораснала манатарка. И много стара. Приключи. Това беше с гъбите в Средна гора. Ще се видим в Рила. Съвсем скоро. Е, там далечината. Да отида ли? Или ти? Айде, ходи. А? Айде, двамата. Айде. Сигурно си заслужава. А, чакай там. Аз говорих да е за това. А. Е, аз за по-нагоре нещо видя. Да. Но е манатарка и е уникална. О, тя май ще е добра този път, бата. Да, да, но. Изглежда твърда. Сега ще видим. Добре. Твърда е, бата, иначе, но отдолу е тръгнала вече. Ама е много твърда и пъна. Стискам го в момента, не мърда. Трябва да има още тук. Надушвам ги. Това, скъпи приятели, са лепиви млечници.
страхотни гъби. Условно ядлива е след изсушаване или пред продължително изваряване. Бисерна гъба, наричана още бисерата или перла, е вид базидиева гъба от род мухоморка. Бисерната гъба е ядлива, често срещана в дъбовите гори. Пънчето е тънко и високо, до 15 см, широко е 2 см. Тя е условно ядлива, само след продължителна термична обработка и след обелване на кожицата. Ето сега ще направим един разрез, да видите и как е отвътре. Тази манатарка е опаразитена. Не става за консумация, оставяме в гората. Скъпи приятели, ето една сиво-жълта манатарка. Тръбичките са бледо-жълти до жълти с маслинено-зеленикав тон. Не променят цвета си. Местообитават широкорисни гори, образуват микоризи за дъбове. Ядливи са, плодават от пролета до края на есента. Общо взето, това е. От пачка крак може да се направите тинктура, която се приготвя супер лесно. Ще пусна едно видео в канала в YouTube и ще може да си я приготвите и вие. Трябва ви само водка и пачка крак, нищо друго. Ей, тук с данката се въртиме, някакви бисерни гъби, някакви други изведнъж. Щяхме да пропуснем жестоката манатарка. Тая гора е много гъста, няма да продължаваме тук. Ще минем под нея отдолу, там съм ги намирал винаги. Жестоки манатарки, така че Данка, атакуваме. Гората, ето там има една огромна гъба. Тук съм на може би на 23-4 метра от нея. Отивам да видя каква е. Опа, чакай брат, тук има още една манатарка, която е доста стара. Но все пак да видим тази гигантска гъба каква е. 10 метра. Манатарка е, братле. Огромна. Жестока, бате. И мека, бате. Данка. Какво правим, бате? Тия гъби. Хона, ти си тури си ме булки, а? А, да. Е, там по-надолу. Айде, отиваме за булки. А? Стига ти са напред. Пак ли изпускам, бате? Нищо не. Малка на от сърце. Нали сме заедно? Ей, тая хубавка. Да. Тази все още е недокосната от гадинките. Да. Късмет. Супер. Браво. Тедони, сега вече не бързам толкова, както ти ми каза. Да се движа по-бавно. Тук са три. И тук що открихме? Жестоки пачи крака в едно дере. Гледай, бат. 4. Тука 5. 6-я. Аз мисля, че ще има и още, а? Охо, а там. Погледни, бат. Викаш да не бързам, нали? Бавно. Бавничко ги. Бавно, слабо. Абсолютно. Тя дейте какво. А? Има ли? Я да видя. Охо. Цяло семейство. Охо, виж какво е голям това. Той е рекорден, бат. И над него има още. Е тук. Да, да. Браво е. Еми ние май сме в царството на пачия крак. Значи, правилно, да. Хора, като сте в гората, не бързайте. Движете се бавно, защото гъбите се крият под листата. Жестоко. Нали? Тук има много. Е, тия трите ще ги обера сега. Браво. Аз това даже от там помисля. Кладница! Братле! Виж,
Толку. Ще бенеме кладница, нали? И тук има още малко по-големи. Кладницата може да се култивира. Ето. Супер. Ай, продължаваме. Отиваме, скъпи приятели, да провериме последното ни място. Пак така в едно по-съм множество дерета. Да видим запачи крак. И с него може би ще приключим. Така. Ето ябата е най-накрая. Две са даже, две булки, леле! Леле, страхотно! Ау, много са хубави! Чакай да покажем и другата. Тук ще има още лата, сигурен съм. Ние си имаме късмет днеска. Жестока е. Както си се спускаме към колата с Дани, вече да си ходим след последните две булки. Изведнъж се откриха още две. Този път брутални. И в отлично състояние. Мисля с тях да завършим видеото, абате. Да. Приятели, това беше всичко от нас за днес. Данката и Гената. Очаквайте ни скоро отново, но не от Средна гора. И не на 600 метра, ами отиваме на 1600 метра в Рила. Довиждане, приятели, абонирайте се за канала и гледайте супер интересните видеа.